Това е най-страшната случка в живота ми и ще ви я разкажа, докато готвим заедно обяда. Днес готвя борщ. Бях на 11, учих в училище в центъра, а живеех почти край на града. Там, където ходеше само един автобус и почти никога не идваше. Един ден стоях на спирката, вече измръзнала, изморена и отчаяна да стигна у дома. И тогава до мен спира кола. Вътре възрастна двойка, много мили. Бабата държеше цветя, дядото се усмихваше спокойно. Казаха: хайде, качвай се, ще те закараме, не се страхувай. Мама винаги беше казвала: никога не влизай в кола с непознати. Но те изглеждаха толкова добри и аз се качих. Докато пътувахме, ми питаха: как се казваш, къде учиш, има ли някой вкъщи? Аз, наивното дете, им разказах всичко, че съм сама, че мама ще дойде чак вечерта. И точно когато вече трябваше да слизам, бабата бавно се обърнала към мен и каза: знаеш ли, че не трябва никога да влизаш в кола с непознати? Знаеш ли какво правят лошите хора с деца? В този момент кръвта ми застина. Мислех си: ще мога ли изобщо да се прибера от дома днес? Накрая колата спря. Дядото каза: добре, слез. Но запомни, вече никога. Аз буквално изхвърчах навън и тичах без да се обръщам. Моралът: никога не се качвайте в кола с непознати. И повтаряйте това на децата всеки ден.